Мои сънародници, днешният ден е повратен в моя живот. Десетилетия наред съм живял с дълга си да ви служа. Десетилетия наред съм страдал заедно с вас за нещастната ни съдба. Никога обаче не ме е напускала вярата в свободна и силна България. Бях щастлив в края на 1989 година, когато диктатурата рухна и се откри възможност за достоен и благополучен живот в цяла Източна Европа. Измъчвах се по-късно, когато видях, че мечтите отстъпват място на бедността и отчаянието. През този период за мен нямаше нищо по-болезно от вика за помощ на стотици съотеченици, намиращи се на границата на човешкото съществуване. Откликвах с каквото може и доколкото ми бе позволено. Тук днес не бих искал да пренебрегна и дори да подчертая редица успехи във външната политика на България или положителните тенденции в икономическото развитие през 1999 година и до есента на миналата година. Но над всичко стои мъката и нарастващия гняв на много хора. Не е нито морално, нито политически оправдано, че по европейски стандарти повечето хора, включително в селата и малките градове, живеят в мизерия, докато някои политици тънат в необяснимо охолство, че десетки хиляди наши дъщери и синове напускат България, прокудени от безперспективността, че почти половината от българските граждани заявяват, че няма за кого и защо да гласуват. Необходими са незабавни промени на политическата система и на нейния морал. Трябва почтенност. Почтенност във всичко. Дошло е съдбовно време за България и лично за мен. Воден съм от вярата и очакванията на стотици хиляди мои сънародници. Решен съм повече от всякога да изпълня историческия си дълг към България, ако на предстоящите парламентарни избори получа мощна подкрепа от вас. И подчертавам мощна подкрепа. Драги съотечественици, днес декларирам целта си да основа и поведа едно обществено движение за нов морал в политиката, за нови икономически решения, с нови за България идеи и с нови хора като движеща сила. С това обращение към вас поставям началото на национално движение Симеон II в името на три принципни идеи. Първо, бърза и качествена промяна в стандарта на живот у нас, чрез постигане на функционираща пазарна икономика, в съответствие с критериите на Европейския съюз за членство и чрез увеличаване на потока от инвестиции в България на сериозни световни капитали. Готов съм да предложа схема от икономически мерки и социално-икономическо партньорство, посредством което не по-късно от 800 дни прочутото българско трудолюбие и предприемчивост ще променят живота ви. Второ, скъсване с политическата партизанщина и обединяване на българската нация около изконните ни идеали и ценности, които са съхранили величието и през вековете. Трето, въвеждане на правила и институции, насочени към премахване на корупцията, която се е превърнала в главен враг на България,
обричайки народа ни на бедност и отблъсквайки жизнено необходимите чужестранни капитали. Желая да мотивирам за участие в изборите и онези от вас, които днес се явяват, че няма да гласуват или че ще гласуват, но водени не от нов стимул за промяна, а от стереотип и даже страх от миналото. Това мое горещо желание не е самоцел, а израз на дълбокото ми убеждение, че по-доброто бъдеще на България след 17 юни зависи от масовото ви участие в изборите. Масовото ви участие. Във всичко това е дълбокият смисъл на моята обществена роля, както и на движението, което се ражда днес. След срещите ми с вас и страната и воден от определени критерии, ще поканя съответния брой български граждани да попълнат избирателните листи на движението и да се посветят на мисията на народен представител в истинския смисъл на думата. Ще се стремят мнозинството от кандидат-депутатите да бъдат хора, които просто са работили, страдали и вервали в по-доброто бъдеще на народа ни. Разбира се, ще поканя и хора, участвали в политическия живот, заради техния опит и професионализъм. Давайки си сметка обаче, че политическата стихия едва ли е пощадила нечия репутация. Освен това, бих искал значителна част от депутатите да са жени, защото винаги съм вярвал, че тяхното участие и начин в политиката да се направи по-човешка и заради това и по-успешна. Винаги съм държал и ще държа на оценяването на хората по техната компетентност, а не за раздаване на постове по роднински връзки или партийна принадлежност. Искам да ви уверя, че Национално движение Симеон Втори ще разполага с механизми, които ще направят неговите депутати непосредствено отговорни пред тези, които са ги избрали. Всеки, който приеме моята покана, ще носи отговорността да се посвети на целите на движението и на неговите високи изисквания за политически морал, а също трябва да е готов да се оттегли, когато доверието не е било оправдано. Драги сънародници, осъзнавам напълно отговорността, която поемам с днешното обращение към вас. Избрах този най-труден път, защото съм убеден, че единственият за постигането на ново българско духовно и икономическо възраждане. Твърди се, че току-що приетият закон за партиите бил предназначен да попречи да ме последвате в промяната, която днес ви предлагам. Не желая да допусна, че това е възможно в една развиваща се европейска демокрация. С нетърпение очаквам новите ми срещи с вас. Този път те ще бъдат не само срещи на надеждата, повтарям надеждата, но и на решимостта и готовността за промяна. За мен в този исторически момент да бъда лидер има смисъл единствено, ако работя за всички. За всички. Моята сила е във вашата подкрепа. Заедно ще успеем, тъй като съединението прави силата. Нека Бог да ви помага.